Здравейте! Пенсии, пенсионно осигуряване в Германия. Много важни теми, когато искаш да знаеш защо работиш тук и какво под чертата на старини ще се получи от всичките ти усилия. Не е лесно да си в чужбина, за тези, които си мислят, че е лесно от България. Здравейте, аз съм Силвия Николаев, икономист, завършила Бременски университет и социални дейности в Софийския университет. Имам удоволствието да работя професията на мечтите си, а тя е да помагам на българи в Германия. От 2016 работя като социален консултант и имам собствен бизнес също с клиенти, които индивидуално обслужвам по теми с стартиране на бизнес, с финансови консултации и помагам също така да се чувствате по-здрави, по-щастливи и да работим заедно да изпълните финансовите си мечти или поне мечтите, които имате, да работим по целите, как да живеете живота на мечтите си в чужбина. Смея да твърдя, че аз съм доста доволна от това, което съм постигнала и споделям с удоволствие знанията си по темите, които имам. Защо днес ми лежи темата на сърцето с пенсионното осигуряване? Защото има неща, които аз открих за себе си като финансов консултант и смятам, че абсолютно всеки един от вас трябва да знае. А именно голямата изненада, когато веднъж годишно получим от Deutsche Rentenversicherung удостоверението, колко сме изработили за пенсията си. Моята първа изненада беше, когато чух как немците говорят за този веднъж в годината, който получаваме от пенсионния фонд, държавен, информацията за спестяванията. Тя именно защо си такъв киснат, да не би да си видял пенсионното ти удостоверение. Всички са супер недоволни, всички немци чужденци и започваме с въпросите как да го четете, как да го получите, ако не сте го получавали. Първо, това удостоверение за пенсията получават всички граждани, които са над 27 години. Под 27 няма такова. Ако вие като чужденец все още не сте го получили в пощенската ви кутия, то тогава трябва да се обадите в Deutsche Rentenversicherung, първа възможност, да отидете на място в вашия град на безплатните им консултации, втора възможност, или да пишете писменно на страницата, имейла е Deutsche Rentenversicherung drv@drv-bund.de. Това го виждате и горе в ляво на страницата на Deutsche Rentenversicherung. Може да получите всички контакти, които са ви нужни. Първо нещо. Второто нещо, ако имате трудов стаж в България, този трудов стаж също го декларирате, доказвате и ви се вписват точките, които вече сте си изработили. Следващото важно нещо е, когато правите тази справка, да кажете колко деца имате, защото за жените ни се полагат по 3 години трудов стаж, който е в момента при клиентки последни писма четох около 3500 и 600 на базата на това бруто биват за 3 години от държавата осигурени, като трудов стаж се води. Значи, ако имате едно дете са 3 години, ако имате 4 деца са 12 години, умножавате по броя на децата, което е нещо, което държавата супер съм благодарна, аз като майка също, че го прави за нас, жените. Следващото нещо, ако сте карали висши образования, на едно висше образование се полагат 5 години.
Ако сте с полувиш, по-малко, но годините на следване също се вписват като трудов стаж. Аз съм карала две висши образования, едното в Софийския университет, второто в Бременския университет и за съжаление едното образование не се брои. Тоест загубила съм 5 години от едното образование, което както така 10 години по учебни скамейки, само 5 се смятат, малко е за ядосване. Така, ако сте женени и съпруга ви работи, всичко, което в пенсионния фонд плащате вие и той, ако се случи така, че се стигне до развод, се разделя на две, т.е. вашите изработени точки по време на брака се делят на две и неговите изработени точки по време на брака се делят на две. Това естествено за тези, които са добре печелещи, така, всеки знае за себе си. Не искам да коментирам. Искам само по фактологията да говорим, а именно тя е. Първите въпроси чаках 3 години и един момент. Искам да започна с първите въпроси, а именно вземете си фиша, за да го коментираме. Искам да се пребера в България. Какво трябва да направя? Пита. Имаме първия въпрос. Genau. Правилно. Значи, щом искате да се приберете в България, тази справка, която си я водите тук, ще си я покажете в българския застрахователен, т.е. пенсионен фонд. Годините, т.е. точките, които сте изработили в Германия, ви се автоматично си ги взимате в България. Точките са Entgelt, на немски се казва Entgeltpunkten, те са на втората страница, ето тук най-отдолу, с запетайка и 4 цифри след запетайката. Така. Другото важно нещо, на което трябва да обърнете внимание в този фиш, е много прекрасното изречение, още на първата страница, Zusätzliche Vorsorgebedarf, в който Deutsche Rentenversicherung казва, че немската пенсия няма в съответствие с заплатите да расте и те препоръчват допълнително пенсионно осигуряване, за да затворите така наречената дупка на бедност, която може да се получи в старини, да не се налага да правите задрасквания, да намалявате жизнения си стандарт. Следващия въпрос. Мога ли да се кача за секунда на лайфа да попитам нещо? С удоволствие. Така. Да. Може да се качиш на лайфа. Така, що е Erklärung в Германия, да, се прави. Добре е да се направи, защото допълнителното пенсионно осигуряване, което аз мога да ви помогна да направим в частен пенсионен фонд за вас, също се записва в данъчната декларация, че правите допълнително пенсионно осигуряване и тогава се намаляват данъците, които плащате, тъй като държавата в тази данъчна декларация ви дава обратно, има проценти. Така, ако работим на почасово CCP-та и сме данъчна класа 5, колко удръжки удържат? Значи данъчна класа 5 е най-лошата, т.е. 6 е най-лошата, но петицата също не е за препоръчване, тъй като там са най-голямите удръжки. Какво общо имате с пенсията си? Днеска е ден въпроси и отговори за пенсии. Колко е минималната пенсия? Пенсията ви е според това, което получавате от Deutsche Rentenversicherung, т.е. точките, които сте си изработили и след като си направите и от България си вземете
точките и ги съберете, тогава имате възможност да ви изпратят тази годишна декларация за пенсиите и в нея може да видите колко пенсия ще получавате, когато станете на 67 години. В момента това е възрастта на пенсиониране. На първи ред стои Erwerbsminderungsrente. Това е пенсията, която ще получите, ако сте изцяло нетрудоспособен. Voll erwerbsmindert. Voll. Тази дума е много важна да я разберете. Значи дори да не може да си дигате ръката, защото Deutsche Rentenversicherung е хитра и е казала, че ако може да си дигате ръцете и т.е. може да седите някъде, дори в стол за инвалидност. Това е дейност, която може да извършвате. Примерно, вие може да наблюдавате нещо или щом има движение на ръце, вие не сте напълно нетрудоспособен. Големи уловки, но ако ги знаете, вие може да направите нещо за това. Както и аз съм направила, погрижила съм се за моето допълнително пенсионно осигуряване, погрижила съм се за това, ако стана нетрудоспособна, да получавам допълнителна пенсия, пак от мой собствен фонд, и това от сърце ви го препоръчвам и на вас. Това е моята мисия, да ви кажа какви възможности имате, предупреден, значи въоръжен. На втория ред виждате, че колко ще е стойността на пенсията, която ще получавате, като средно аритметично от плащанията през последните 5 години. И на трети ред виждате пенсията, която ще получавате, ако по същия начин плащате до 67-та си годишнина в пенсионния фонд. От сърце ви препоръчвам, помислете за допълнителното пенсионно осигуряване. В него мога да ви внедря и опцията, ако се случи нещо с живота ви, застраховка живот, и пенсионния ви частен пенсионен фонд, той си е лично ваш, като станете на 62 години, може или изцяло да си го източите и да си го вземете в България, или да си направите околосветско пътешествие, или да започнете да си получавате месечна пенсия от него. Това вие го решавате и това е силата на частното пенсионно осигуряване. Здравейте, може ли да имаме едно конто с моята жена? Да, разбира се, че може да имате. Аз го препоръчвам, една банкова сметка с 2 карти. Препоръчвам ви също от сърце по темата финанси. Аз отварям безплатни банкови сметки. Защо ви го препоръчвам? Защото все повече клиенти идват при мен с въпроса защо ни скачват месечните такси в банките. Значи виждала съм клиенти до към 9 евро на месец. Горе-долу това са колко са, към 100 евро на година, 110, които са си грешни пари. По-добре си ги сложете тези 110 евро в частна гражданска отговорност, при която застрахователя получаваш до няколко милиона щети, които по невнимание си предизвикал. Това, което като история ми се случи преди няколко месеца, ми спря направо сърцето на улицата. Карам кола в зона на 30 км в час и един господин си гледа в телефона и си пресича улицата директно и точно пред моята кола. Минавам в насрещното движение. Голям късмет имах, че нямаше никой в насрещното движение, защото и пълни спирачки нямаше да го спасят него да се блъснем, въпреки че пак 30 км в час имаш възможност за реакции. Но това са неща, които наистина всеки трябва да си помисли. Станала катастрофа. По негово невнимание, пресичайки, гледайки си в телефона, неговата частна гражданска отговорност трябваше да поеме абсолютно всички щети. Представете си да имаше срещу мен един автомобил, моят е доста нов, и ако и другия беше така новичък, 2 почти нови автомобила, челно, щети по здравето, щети на другия човек, това всичко неговата застраховка го поема. Най-лошия случай, ако той нямаше частна гражданска отговорност, това значи, че той до живот, но не може да изплати щетите. И така, историите не са хубави, така че просто една безплатна банкова сметка е хитра стъпка, за да имате
поне с тези пари, които си спестявате, да си направите част на гражданска отговорност. Помислете все пак, когато си купувате автомобил, този автомобил законодателя ви задължава да имате гражданска отговорност на колата по закон. Защо никой не те задължава в живота? Просто всеки сам трябва да си реши. Аз лично, това беше първата застраховка, когато 98-ма дойдох в Германия година, която си направих. Тогава бях на 23, въобще изобщо не знаех за такова нещо. Така. Искам да попитам, преди 3 месеца се случи трудова злополука в Германия и е описано така. Така, подлежи ли на обезщетение за злополука, която не съм виновен? Така, трудова злополука. Всичко, което се случва в рамките на работния ден, за това работодателят носи отговорност. Ние като работодатели, аз имам също хора, които работят за мен, съм длъжна да ви регистрирам в така нареченото Berufsgenossenschaft и те поемат, т.е. ние плащаме месечни такси в тази организация и те поемат всичко, което на работното място се случи като трудова злополука с вас. Говорете с работодателя. Също така от здравната каса получавате запитване как точно се е случила трудовата злополука. Там трябва точно да го обясните как е и започва кореспонденцията да се уточни кой ще поеме разходите и щетите. Така, следващ въпрос. Здравейте, от 2013 съм в Job Center и съм 19 операции, имам 8 месеца работни. Дали ще получа пенсия? Значи Job Center ви плаща пенсионно осигуряване, социално осигуряване, така че направете си тази справка и примерно на задната страница пише коя институция е плащала за вас. На първи ред пише от ваша работа получени вноски, на втория ред пише от вашият работодател и на третия ред пише вноски направени от здравна каса. Това значи, когато сте била по-дълго от 6 седмици болна, здравната каса ви плаща тези пенсионни осигуровки, бюрото по труда, джоб центъра. Така. Отговорът да. Следващия въпрос, да обясня всичко. Какво може да се направи, ако работодателя не заплаща допълнително възнаграждение за работа в неделя? Говорете с Gewerkschaften, това са синдикатите, към които членувате вие. Те трябва да се заемат с този случай. Не взимам от 11 месеца детски, казват всеки път една седмица, после 2 седмици. Ако сте моя клиентка, щях да поема случая ви. Така че който ви е подал документите, той и ви обслужва във всички въпроси, които са свързани с това подаване на документите. Следващ въпрос. Какво може да се направи, ако работодателя не заплаща допълнително възнаграждение за работа в неделя? Аз живея в Бремен от 1998 година. Иван е изтеглил кредит. Ще имам ли проблем? За какво да имаш проблем, Иван? Окей. И продължавам с последните въпроси. Още няколко минути. Имате ли въпроси? Имам право на Job Center. Имам ли право на Job Center, когато си безработен? Разбира се, че имаш право, даваш всичките приходи, които имаш и разходи и ти се смята дали имаш право на допълнително социална помощ. Здравейте! Ще ми кажете ли какво да направя за тези детски, които не взимам от 11 месеца?
Ако искаш, мога да поема случая ти. Пиши ми на лично съобщение в TikTok или вземи линка, който съм пуснал в моята автобиография в Linktree. Може да ми напишеш допълнителен имейл, в който да ми дадеш повече информация, да ми прикачиш като файл в имейла кореспонденцията с Job центърът и да ми запишеш твоя телефон. Ще се свържа с теб. Пускане на документи. Така, чудесно, имейл, мерси, така. Окей, виждам, че няма повече запитвания. Препоръчвам ви от сърце да помислите за темата допълнително пенсионно осигуряване и допълнително осигуряване в случай на нетрудоспособност. Сали Младенов, линка, който аз съм пуснала в TikTok, в описанието в автобиографията ми. Там може да ми пишеш имейл с хубаво описан твоя казус и ще ти звънна обратно. Телефон за връзка, т.е. предпочитам с имейл, за да мога аз да ви се обадя и да съм запозната предварително с кого говоря. Страхотно, Мария Николова, страхотна си. Мария, благодаря. И ти си страхотна. Да, благодаря. Пишете ми имейл. Това е най-добрият начин, за да може обстойно да си разясните ситуацията. За хората, които искат да поговорим за допълнително пенсионно осигуряване, също ми напишете имейл. Важно е да обсъдите в семейството си с половинката, по колко всеки иска на месец да си вкарва в този допълнителен частен спестовен фонд, включително с застраховка живот, всичко си е за вас. Така. Така. Hier ist Lara von der Trainee Woche, liebe Grüße. Hallo Lara, freut mich sehr. Schade, dass du Bulgarisch nicht verstehst. Wir sprechen über Rentenoptionen für zusätzliche Rentenversicherung. Freut mich. Wunderbar. Продължаваме с Танчо като преща, но не така. Последни въпроси и приключваме лайфа за днес. Чудесно. Окей. Sehr gut. Така. Благодаря, че останахте с мен до тук. Линковете ще ви ги пусна под това видео. Запис на този лайв ще кача в YouTube, в моя YouTube канал Силвия Николаев. Записът може да го гледате от утре. Днес ще бъде качен офлайн. Абонирай ме, YouTube, Силвия Николаев и изгледай целият запис към този лайв днеска. Последвай ме, дай ми се ръчице и препрати на приятел. Абонирай ме в TikTok и ми пиши имейл, линка в Linktree към имейлите ми. Ще ти го дам. Благодаря. Твоя Силвия.